Велико нещо е да измислиш края си. Когато часът наближил, Климент Охридски взел решение. Гроб на Охридското езеро. Даже го изкопал сам, в манастира, който сам построил. Сакал да почине в Охрид, в Охрид и починал. Очигледно го сакал много Охрид. И Охрид го обича, вече 11 век. Към Охрид няма църква без Свети Климент. А Охрид има много църкви. Само в основното градско ядро, в център на Варош, значи той древен Охрид, има 20 на църкви. По некои отлив го има по триком, примерно си екземпляри на Свети Климент. Най-големия византолог на Македония помни как през Втората световна Охрид бил бомбардиран. Изведнъж обаче самолетите се махнали и хората рекли: Свети Климент ги е събрал в мрежа и ги е изпъдил от своя град. И аз се сетям, кога Охрид беше во неволя во Втората светска война. Бе дете от 7-8 години и питах майка ми, а що да правам, кога ке пукаат, кога ке има представки. Застани и моли се на Свети Климент. Що да ви кажам повеќе? Любовта вижда чудеса. Затова тази история е чудо след чудо. Една голяма любов оцелява от 10 век до днес. Паметта за Климент Охридски. Кой е бил той? Пионер, мисионер, учен, светец. Той е бил всичко това, че и още. Той е ученик и приемник на школата, която е свързана с светите братя Кирил Методий, която е свързана с константинополската традиция. От друга страна, той е на събора в Велики Преслав, той е обявен за първи епископ на българския народ. Тоест, православната църква в България започва с него, своя живот. Той е уникална фигура, която съчетава от една страна академичния етос, от друга страна автентична църковна фигура, първ епископ. Така че той взема някакво уникално такова срединно място, което според мен е много важно. Теофилакт и Димитрий Хуматиян написали житията на Климент векове след смъртта му. И двамата били гърци, архиепископи на Охрид. Като покорил България, Василий Българоубиецът заменил българската патриаршия с Охридска архиепископия, оцеляла до 1767. Нейните гръцки водачи трябвало да следват култа към Климент, за да може и тях да ги следва народът. И днес следите остават от Адриатика чак до Горния Дунав. Климент Охридски има значение не само за един тесен охридски кръг или за отделна етническа общност. Той е важен за всички славяни, за цялата християнска литература, за целия свят. Свети Климент бил едновременно учител и ученик. Станал велик учител тъкмо защото успял да научи много. Защото осъзнал, че не той е първоисточникът на това, на което учил другите. Днес той ни показва какво значи скромност и какво значи памет. Климент превърнал в институция това, което Кирил измислил, а Методий създал. Затова станал мисионер, поет, епископ, лидер, преводач, ученик и учител. Всичко в едно. Но без суета и отдих той сторил най-голямото чудо за своите учители. Осигурил им безсмъртието. Днес живеем в общество, което е приело, че последната новост е върхът. Но не е така. Истинската новост е да преоткрием богатството на миналото. То все още ни казва много. И напомня, че през вековете човек винаги си е задавал едни и същи въпроси. Ето и Климент си ги е задавал. Кое е добро? Кое е добро за човека и кое е за народа? И отдал целия си живот, за да учи на това, като признал заслугите на онези преди него. Той също е ученик и учител, поклонник на миналото.
ръководи класа по славистика към Академия Амбрузиана в Милано и организира конференция за Свети Климент. За мен Климент Охридски е славяно-българският аналог на Свети Бенедикт или на Свети Амвросий от Милано. Свят човек, започнал нещо ново, стъпвайки върху наследството. Когато бях на Охридското езеро, видях основаната от него църква. А от другата страна видях манастира на неговия другар Свети Наум. Тогава разбрах, Климент не е бил самотник. Бил част от група последователи, приятели и ученици на Кирил и Методий. Така се създава новото, от съмишленици, които работят в сътрудничество. И ето ги в Рим. Там Климент се появява за пръв път. Търсейки признанието на папата, Кирил и Методий носят скъп дар, мощи, които Кирил открил в Крим. Те са на Климент Римски, четвъртия папа. Климентос папа Ромис. Надписът е от средновековен манастир над Варна. Изчегъртал го е друг Климент. Най-вероятно това да е Климент, бъдещия Климент Охридски. Двама климентовци. Мощите на единия отварят вратите на вечния град за Кирил и Методий. А другия, най-добрият им ученик, получава църковен сан лично от папа Адриан. Тогава църквата била единна. Фигурата на Климент трябва да се разглежда в цялото й величие, включително и в способността й да обединява. Искаме да покажем, че той е светец, почитан и от католическата църква. След като папата осветил славянските книги, а Кирил се поминал внезапно, Климент последвал Методий обратно в Великоморавие. Представям си местата в Великоморавия, които съм посетил и където е живял Методий. По тези места започнала историята на Климент. Мисля си за друмищата, които са изминали. И си представям как Климент не се е оставил да бъде победен от неприятностите и унинието. От тази Великоморавия не е останало много. Нитра в днешна Словакия бил един от центровете й. Методий и Климент със сигурност са идвали насам. Това бил градът на техния гонител Вихинг, епископ на Нитра. Нитра и Моравия били единна държавна единица под властта на Светоплук. От 871 до 894 и той живял в този замък. Директорът се гордее с ново откритие. Златни медальони с християнски изображения. Намерили ги наблизо. Датировката е началото на 9 век. Методий и Климент може да са ги виждали. Археологическите предмети имат този недостатък, че не можем да ги причислим към определено лице. Към Кирил или Методий. Ето ги Кирил и Методий. За словаците и чехите друг техен ученик е особено важен – Гораст. Според житията той бил местен, моравец. И за Климент са категорични, че от европейските мизи, така наречените българи. Дали акцентите върху произхода не издават плана на Методий? Гораст да остане в Великоморавия, а Климент да продължи делото при българите. То после така и станало. Това е възможно. Но е малко спекулативно, разбира се. Сигурно има някакъв смисъл в фактът, че хронистите подчертават едно или друго. А може би, ако използваме съвременната терминология, Гораст и Климент са били просто най-способните ученици. Едно е сигурно. Златото не е било тяхно. Не ги вълнувало. Свети Климент е пример, че може да се живее по различен начин. По Божието призвание, да се живее в полза на останалите, заради ценности като жертвоготовност, търпение, постоянство, впреденост към другия. Това са дълбоки ценности, пълни със смисъл. Те носят щастие и най-важното – дават плодове. Андрей е славист, знае български и харесва някои български думи.
Не знам, шопска салата. Има публикации за Кирил, Методий и Наум, а сина си кръстил Кирил. Много е просто. Кирил и Методий не са само обекти на моя научен интерес. Те са светци, близки на сърцето и духа ми. И затова, когато със съпругата ми търсехме име за първородния ни син, решихме да бъде Кирил. Много съм щастлив. Освен, че звучи красиво, свети Кирил ще му бъде патрон, а и добър пример. И той ще следва заветите на свети Кирил философ. Андрей е дякон в гръко-католическата църква на Словакия. Униатите служат по византийски обряд, но почитат папата. Събират изток и запад в едно. Това е предизвикателство. Трябва да обосновеш себе си, да разбереш идентичността си и да я пренесеш в своята среда. Да обясниш византийската традиция, да покажеш, че тя е част от словашката история и култура. Да обосновеш себе си, да се заявиш. Това правят за славяните Кирил и Методий и техните ученици. Словашките униати им отдават специална почет. Извеждат своята църковна традиция направо от солунските братя. Служат на словашки и черковно-славянски. Словаците следват заветите на свети Кирил и свети Методий. Даже сме ги вписали в Конституцията. Но се наблюдават и центробежни тенденции, които се стремят да маргинализират тяхното дело и значението им за словашкото общество и култура. Да покажат, че то не е можело да успее. Днес обаче интересът на словаците към свети Кирил и свети Методий оживява. Постепенно ги преоткриваме. Само че ние, словаците, все още имаме резерви по този въпрос, в сравнение, например, с българите. Кирил и Методий са оставили трайна следа. Учим ги в училище, но сред голяма част от обществото няма разбиране. Да осъзнаем колко важни са те за нас и нашето просвещение. Не са достатъчни 20-30 години, а много повече. Климент Охридски пък е съвсем непознат по тези места. По време на комунизма нямаше разбиране за Кирил и Методий, камо ли за седмочислениците. Дори някои учители не знаеха за тях. Затова в Нитра правим конференция, да компенсираме това. Много се радвам, че тази година е станала година на ЮНЕСКО на свети Климент Охридски, който мисля, че напълно си заслужава тази почит. И се надявам, че и в Словакия ще стане неговата почит по-разпространена и ще расте и стане по-силна и по-голяма. А в село Надлице до Нитра ни посреща човек, който е превърнал търсенето на Климент в смисъл на живота си. Енорийският свещеник Душан облича расото, влиза в църквата и показва съкровището. Парченце от мощите на Климент Охридски. После се приготвя за служба. Кости, алебо реликвие светео Климента. Мощите на свети Климент в нашия храм са скъп дар от милостивия Бог. Красним даром Божей милости. А това наше малко селце, в което съм роден и израсъл, е дало на света личности, посветени на делото на свети Кирил и свети Методий. Cyrilometodským dielom. Svetý Kliment, tak stichame, mola prosím... Молитва за свети Климент. И отец Душан започва да разказва. За своя род дошъл някъде от Балканите. За чичо си Алойс, роден в селото на Гораст. За ваканциите, които бъдещия свещеник прекарвал в разкази за седмочислениците. За дядо си и баба си, които поръчали да изпишат образите на Кирил и Методий в храма. Като дете бях особено горд с това. От житието на Кирил и Методий черпех житейска реализация.
Исках да приличам на свети Константин, който притежавал истинска мъдрост, другарка за цял живот. И съдбата на Методий не ми е безразлична. Който познава свети Климент, познава и неговите учители. Душан нарича своите търсения Климентиада. Сам си печата брошури и дипляни, прави си паметни книги, които облепва със снимки. Пътува и с Македония и Албания. Енорийският свещеник си има герой. Свети Климент възкресил за живот делото на свети Кирил и свети Методий, защото за жалост в нашата стара родина то не намерило добра почва и било унищожено от привържениците на Вихинг. Но затова пък сега тук са мощите. Сестрите доминиканки в Рим ги дали на съседно село, а то ги дало на Надлице за 1100 години от смъртта на Климент. Церемонията ще се помни дълго. Участва и нашия познайник Андрей. Мощите ми ги изпрати моят духовен брат, свещеникът в църквата в Моченок. Казва се Любош Михалка. Стремя се да представя тази реликва на обикновения словашки народ, тъй като свети Климент му е по-малко известен. Но знаем, че е работил тук 20 години и от тук е заминал към земите на цар Борис, за да продължи своята велика апостолска дейност. В Надлице е толкова тихо, че разказът за страшното гонение звучи не на място, като мрачна приказка за непослушни деца. Как след смъртта на Методий властта се обърнала срещу Климент и другарите му. Как те били бити, мъчени и прогонени. И как после възжелали България. Няма как да оценим действията на такива изключителни хора по нашите критерии. Трябва да вникнем в тогавашното общество. Как се изправяш срещу мощния латински клир с опора в Залцбург и Бавария, за да утвърдиш старославянския като църковен език? А властта? Първо ти помага, после те гони. Трудно им е било. Но те били хора, достойни за възхищение. Отстояли принципите си, завършили делото, като понякога рискували живота си. И днес се прави така, но ситуацията е различна. Днес разчиташ повече на масите, докато онези хора са били сами. Изглеждало, че от Кирило-Методиевата традиция вече няма нужда. Но макар, че бил прогонен, Климент се умял да започне наново и да създава всичко от начало. В тези мрачни и несправедливи събития той видял новата възможност, която Бог му предложил. Това е основна черта у хората на вярата и културата. В житейските ситуации те не виждат само трудностите, а винаги съзират нови възможности. Чудесата не секват. В житията пише, че по пътя Климент възкресил мъртвец. После стигнал с другарите си до Белград. До Белград ги посрещнал българският държавен чиновник. Днес бихме казали военен командир и административен служител на Борисовата държава. Бори Тарканът им оказал почести и ги изпратил при своя господар Борис. Климент пренесъл светата вяра и славянската литургия в България и там, по спомени и с цялото си сърце, повторил стореното от Константин Кирил за славяните във Великоморавия. На тръгване отец Душан показва репродукция на икона, но ние вече сме я виждали. На повече от 1000 км от тук, в албанския град Берат, са изписани седмочислениците. Кирил, Методий, Наум, Сава, Климент Охридски. Петимата полагат в гроба другите двама, Гораст и Ангелари. Ако погледнем църковните документи, откриваме, че самите Гораст и Ангелари са учителствали по тези места. Дошли от българската църква. Те са ученици на прочутите Кирил и Методий, заедно с Климент, Сава и Наум. А това, казва уредникът, са мощите на Гораст и Ангелари.
Те почиват тук, в бившата Бератска църква Успение Богородично, превърната в музей. Науката има думата с нейните изследвания. Но ние смятаме, че именно това са мощите на тези свети хора. И не е случайно. Берат е средновековния български Белиград, твърдината на болярина Елемак. И с тези върхове се води последната битка на Първото българско царство. Стария град се казва Горица, а реката Осъм, защото прави осморк. Странно, но прокуденият от Великоморавия Климент влиза в България през Белград на Дунав и после стига до Белиград на Осъм. В Албания открих мощите на Свети Гораст, Берат. За Словакия това е голямо откритие, но за съжаление не среща достатъчно разбиране сред нашия народ. Затова се възхищаваме на българите, които ходят там на поклонение със своите епископи и държавници, за да почетат тези наши общи светци, учители, просветители. Да, българските президенти посещават музея, разказва Привти. И понеже за Гораст, Ангеларий и мощите историята не е многословна, той вади местната легенда. Пазели са се в църквата Свети Михаил, до крепостната стена, а още попреди били докарани от манастира в Главеница. Главеница или Главиница. Името е познато от житията. Свързано е с Климент и княз Борис. Подобен обхват и успех на Климентовото дело не са били възможни без подкрепата на Борис, на светската власт и държавата. Има едни много важни думи в литургията и предиденото начало, в които се казва «Време е Господ да действа». Та в случая и свети Климент, и свети цар Борис заедно вършат това дело. Те заедно стават съработници на Бога. Сега Главиница се нарича Балш. И тук имената говорят на познат език. Висок, Грешица, Усой. Горе била крепостта, долу градът и базиликата. Преди век, сред нейните останки открили каменен стълб с надпис за покръстването на Борис и българите. За такива стълбове на същото място говорят житията. Значи да им повярваме и за друго. След Охрид, Климент стоял най-много в Главиница, където Борис му дал места за отмора. Базиликата на Балш е една от най-важните древни центрове на Албания. Построена е 6 век. После през 9 век българският владетел Борис се покръстил тук. За мен няма никакви съмнения. Има и други версии, че е покръстен в днешна Македония или в днешна България, но може да са верни и трите версии. Защо покръстването да не е станало последователно в три големи църкви? Така Населим му хрумнало как историята може да даде плодове днес. Дойде ми идеята да кръстим улица тук, в Балш, на името на княз Борис. И той се задействал. Тръгнал по учени, депутати и общинари. Убеждавал, обяснявал, спорил. Имало и други мнения. Малко ли свои герои имат албанците? Минала година, две и работата тръгнала да става. Явно албанците са имали връзка с българите още от 9 век. Корените на нашето приятелство са дълбоки и дават плод и днес. В историята от последното хилядолетие, нашите два народа са стояли рамо до рамо, без да познават войната помежду си. Това е една от причините улицата да получи името на велика фигура от България. Тук се намесва и самата България. Пловдивският граждански клуб прави реплика на колоната от Балш. Българската държава асфалтира и устройва улица княз Борис. Накрая всички са доволни, а благодарностите не секват.
Цвете. Така се казва на български, нали? Жената каза, подарявам ви букет цветя, защото тази улица я направихте като цвет. Изключителен случай на сближаване между двете страни. Беше отразен в албанската преса, в местната, но и в централната. Благодаря на българските данъкоплатци, правителството и посолството в Тирана, че подкрепиха този проект. Днес имаме още една причина да сме горди с нашите отношения. Особено във вечерните часове улицата е пълна с хора, деца, възрастни. Така те научават и историята. Историята събира албанците и Свети Климент. През късното средновековие албанските аристократи показват особена грижа за неговия култ. Фохрид, Берат и Костур, или Кастория в днешна Северна Гърция. Кастория е много важен за Охрид. Защото Фохридската архиепископия Костурския владика бил втори по ранг. Те в устево младост. Оде въсите църкви, където го има Свети Климент. И след това го обявив. То е публиковано, значи. Най-много ги има в Македония, в Сърбия, в Гърция, особено в региона на Костур. Езерният град имал 72 църкви, от които 54 оцелели, една малка Византия. През 14 век негов господар за малко станал албанския род Музаки. Тяхно дело е малката църквичка Свети Атанасий и Музаки, последната преди да дойдат турците. Вътре изписали образа на Климент Охридски. Мислим си, че нещата уж много са се променили, че днес сме много модерни, но май връзките по онова време са били по-добри. Да отбележим, Свети Климент е изписван масово и в старите църкви на Сърбия. Вяра, памет и любов надхвърлила днешните граници и днешните вражди. Затворете очи и вижте онези хора тогава. Представям си как са общували и са се уважавали. И ние сме такива днес. Можем ли наистина да ги видим? И искаме ли? Знаете ли, мислил съм си кого бих искал да срещна. Не Кирил и Методий, а например дядо ми. Той загинал през Първата световна от любопитство. Вдигнал си главата от окопа и го покусил снайперист. Не знам дали искам да ги срещна. Може би ще ме усмеят като човек от 21 век. Аве, бих се оплашил. Теофилакт сочи Свети Климент като пример, че и нашето време ражда велики хора, не само древността. Явно съвремието не го е радвало. Да се успокоим ли, че и преди 1000 години сме потрепервали от срещата с историята? Ще призная, че не познавам никого, с когото бих сравнил Свети Климент. Може би със Свети Кирил и Свети Методий, но с никого днес. Как си го представям? Според мен неговия образ казва много. Като човек, който никога не би се отказал да влезе в спор и в същото време никога не би се отказал да помогне. Като човек, който би положил сърцето си, за да стигне до другия и за да го научи на познанието. Радвай се, светите ми отче, Клименте, Охридски чудотворче. Всяка сряда в пет отец Сава служи акатиста на Свети Климент. Сякаш светецът сам го довел в параклиса на Богословския факултет. Служил Свети Седмочислилици и Свети Пантелеймон, взел името Сава, а когато дошъл за пръв път, погледнал иконата и се почувствал у дома. Тогава още не знаел, че ще служи тук, че ще стане асистент в факултета и чудесата ще продължат. Един човек беше в много затруднено положение. И на този акатист този човек получи помощ по чудесен начин. Не искам да повече детайли да казвам, но аз го свързвам с самия акатист. Имам чувството, че и Свети Климент присъства тук по някакъв начин. Това е усещането, според мен, за светостта, за връзката с светеца.
И тук има парченце от мощите на Свети Климент, чието име носят университетът, училища, улици и българската полярна база в Антарктида. Но това далеч не изчерпва смисъла на седмочислениците за България. Тази седморка, тази свята седморка, също по някакъв начин събира и задава нашата идентичност. Там са началата и не случайно много често политиците дори се връщат към образа на свети седмочислени, светите брати Кирил и Методий, техните чествения, защото в тях сякаш е заключена някаква загадка за нашата идентичност. Ние трябва да разгадаем тази загадка и тя постоянно трябва да се обновява и да се разгадава, защото историята никога не е нещо статично, което е свършило. Там са нашите корени и ние трябва да ги търсим. Вие самия имате ли отговор на загадката? Ами, да кажем, че отговорът не го усещам като нещо изказано, а като начин на живот. С живота си да дадеш пример, не с думите. Но кое трябва да се помни цял живот? Това би попитал Сава, ако можеше да види Свети Климент. Още древните философи са казали, човек трябва да помни смъртта. Обаче по-важно според мен е да помним вечния живот, да помним Христос. Обаче как става това нещо? Така че човек да не свиква с това и да не става тривиално това помнене. Ето това е интересният въпрос. Защото ние много лесно закодираме, запаметяваме. Нито любовта може да бъде запомнена, нито важните неща всъщност никога не могат да бъдат запомнени. Като че ли? Много интересно. А трябва да бъдат живяни и обновявани. Климент живял. Но не по висините, далеч от хората. Той имал мисия, църковна и политическа. След кратък престой в Плиска, Борис го изпратил в Кутмичевица, новозавоювните земи на днешна Македония и Албания. Свети Климент, ако нема поддръжка от цар Борис, тогашен цар на България, ние не можем да предпоставим каква судбина ти била на словенската писменост въобщо и дали та ти се развила или дали би била сочувана в ова димензия, во која што ние остава Свети Климент и Свети Наум, охридските чудотворци. Но не треба да забравиме една друга вистина, дека тој ги прима во Плиска, но не ги задржува. Ако ги толку љубел, ќе ги зачувал кај него. Така казват мнозина в Македония. Но според житията Борис подчинил на Климент своя областен управител и му дал 3 къщи в Девол. Казват, че град Девол се крие под албанското село Звезда до Корча. Мисля, че и Климент не е отричал политическото си влияние. Стремял се е да го използва в полза на хората, в служба на които се е посветил. Не бива да считаме светската власт за нещо негативно. Тя има своето послание. И църквата е трябвало да я използва за добро, в полза на всички. Реката още се казва Девол. Византийците объркали това древно име с дявол. Затова нарекли града Селасфорос, светлоносец или Луцифер. Оттам звезда. А когато го превзели, преместили епископското седалище в Костур. Защо така са нарочили Девол, не е ясно. Но век след Климент, този край оказва най-силна съпротива на Византия. Ако имало политическа мисия, тя е изпълнена отлично. Климент е търсил разбиране и сътрудничество с политическата власт. Историята не ни е научила на по-добър начин да предложим на хората нещо добро. Друг е въпросът дали е хубаво или не, но без активното участие на държавната власт в развитието на културата в славянските страни, нещата биха вървели доста по-трудно. Климент получил и реална власт – епископ на Велик. Житията го наричат пръв епископ на българския език. Къде е тази Велик? Учените я търсят в речните долини на Южна Албания, в самия Берат и дори в Родопите. Едно е ясно. Климент, Борис и после цар Симеон действат заедно. До край.
Даже Симеон не разрешава на Климент по-ранно пенсиониране. В изграждането на българската идентичност, Свети Климент внася оригинално тълкуване на християнската традиция. Когато градиш нация, трябва да оцениш не само своите особености, но да признаеш и съхраниш всички дарове на историята. Тогава тази нация се ражда богата. Това раждане е много по-величествено от другия начин, да се изградиш на основата на противопоставянето спрямо някой друг. Климент, като баща на българската идентичност и култура, носи способността да оцениш собствените си богатства, но и културата съществувала преди теб. Всеобщата любов носи и проблеми, особено ако следите й са пръснати от Адриатика до Нитра. Всички те смятат за свой, карат се за теб и те искат за себе си. С основание го искат, защото Свети Климент е на всички нас, на всички славяни. Дал е много на всички ни, на словаци, чехи, македонци, българи, руси, украинци. За всеки народ е пример. Колкото до скандалите, политиката е винаги такава. Разделяй и владей. Стреми се да използва всяка историческа личност, за да преследва своите идеологически и политически цели. Не бива да се поддаваме на тази фалшива игра, а да възприемаме Свети Климент и неговите сподвижници като личности, които са се стремили да обединяват, да служат, да помагат и да свързват, а не да разделят. Ако тръгнете с кола от Солун за Костур и приближите Бер или Верия, погледнете наляво. Може би ще видите манастира на планинския склон, кацнал над Пистрица, на гръцкия Лякпонас. Свети Йоан Предтеча пази скъпоценна реликва – главата на Климент Охридски. Да се прекръстим и да призовем Свети Климент да ни просвети. Че твърде много са чувствата, които нахлуват в сърцето ми покрай неговата 11-вековна годишнина. Спомня си детството, тук в планината до Климент. Говори за светеца като за жив човек. Все едно не икона, а самият Свети Климент ходил по селските къщи. Ние сме голямо семейство, 7 братя и сестри. Живеехме в малко селце наблизо. Всяка година Свети Климент идва при нас. Селото го посреща с почести като архиерей. И след това в църквата се извършват богослужения. После всяка къща държи иконата на светеца от вечерта до сутринта. И ние взимахме иконата, носеше я един монах. Мама я поставяше на масата, до кандилото, в нашата единствена стая, където спяхме всички заедно. Монахът сядаше редом, а всички дечурлига спяхме заедно с иконата на светеца. Вълнуваща, красива история. Татко ни работеше далеч от селото. И на практика нашият баща беше Свети Климент. Имахме го с други думи за част от семейството. Климент е навсякъде из манастира. Игуменът Порфирий и отец Пантелеймон вярват, че и тайнствената велика е била наблизо. Имало такова име в района. Просвещение в името на Христа и единение в името на Христа. Това е голямото послание на Свети Климент и днес, и през годините, завинаги. Това е и посланието на църквата. Игуменът прекарал 30 години в Атон, опората на православието. Климент също бранял православната догма, твърди Теофилакт, 2 века по-късно. Но и католиците намират причина да го славят, като символ на единството, преди Рим и Цариград да се скарат. В Климент има всичко. Той даже облагородил овошките, заклеймил суеверията и забранил суровоядството. А хронистите описват как лекувал народа от варварска дивост, глупост и пълна тъпост. Голямото движение за просвещението на Балканите започнало от Фотий Велики,
мъж на духа. Продължили го неговите ученици, светите Кирил и Методий и техните ученици, Климент и Наум, Ангеларий, Сава и Гораст, тръгнали с името на свети Фотий, което означава светлина, и разпространили светлината на Светото Евангелие. Нашите народи да бъдат обединени в името Христо. Идва ред да видим главата. Монасите имат много за показване. С тази мощна хранителница от 13 век главата дошла в манастира от Охрид. Според игумена по чудодеен начин, с пророчески сън, оседлан жребец и скок от единия баир на другия. Този реликварий е доста по-нов. Черепът на свети Климент е вътре. Охридчани още се жалват, че са го загубили. Това се случило много рано. То е трагично, жалостно. Бидеки можете да разсвети Климент доста здравие, успех, стрейка, напредок. И те разказват за чудеса. От мощите често се носело благоухание. Те ставали ту тежки като лово, ту леки като перце. Една болна жена ги докоснала и се поправила. А народът ги обожава. През ноември 2011 отец Порфирий донесе мощехранителницата с благословения череп в храма Свети Мина, където бях предстоятел. Той благоухаеше. Усещахме силно присъствието му. Взех го и аз една вечер вкъщи. С Божието благословение. Свещеникът отец Атанасий го върна обратно и после ми каза, че сякаш носил перце. Приехме това като чудо. Той се възхищава на монасите, които живеят с молитви и пости. Това могат да го разберат само онези, които предпочитат духа пред парите. Разговорът го забавя, но Теодорос махва с ръка. Свети Климент ще оправи работата. Той е моят баща. Така го изживявам. Може да съм грешен, но всеки ден го чувствам така. Той е закрилник на нашата митрополия и на цялото православие, защото то е общо и неделимо. Той е най-големият светец в района ни и е почитан от всички славяни. Той е големият защитник на славяните. Възкресил е мъртвец. Нали знаете? Цели 16 светци са минали през манастира Йоан Предтеча. Един от тях бил българинът Теодосий Търновски. През 14 век той пристигнал с лодка по реките. Пещерата на Исихастите увенчава връзката с България, която монасите поддържат и днес. Разбира се, без Климент не може. Свети Климент и останалите просветители на Балканите са ни оставили значимо послание. Който живее с Христа е в единение. Но за съжаление сатаната, дяволът опитва да раздели хората, да направи всеки от тях господар, но не за да бъде в полза на брата си, а за да го пороби. Порфирий показва поредната реликва. Краткото житие на Климент Охридски, епископ български. Хуматиан го написал през 13 век. През 18 век го издала първата печатница на Балканите извън Цариград. Нея отдавна я няма. За да видите нейните руини, трябва да се изкатерите в албанските планини. Някога тук се издигал богатият влашки град Москополе, наречен Цинцарския Йерусалим. 60 000 жители, десетки църкви, стотици икони. Сринали го малко след отпечатването на житието. Жалко, защото и москополските власи обичали да рисуват Климент Охридски. То кой ли не го слави? Десетки народи и вери, православни, католици, унияти,
мюсюлмани даже. Световната култура се крепи на такива апостоли на просвещението, на такива титани. От Албания Охридското езеро изглежда също така величествено, както от Македония. По тези брегове Климент си почивал. Защото истинските чудеса, които вършил, били доста уморителни, особено след смъртта на Наум. Той поучавал и ръководил със сила и с любов. Превел стотици страници, оставил между 15 и 50 творби, жития, беседи и химни, които подписвал сакростих. И най-важното, спасил делото на Кирил и Методий. Без него трудно ще си представим Толстой, Павич и Йовков. Климент е сред основните двигатели за упростяването на глаголицата, така че хората да я използват по-лесно. Продължава да превежда най-важните старогръцки и други християнски източници, а на своя народ дава възможност за собствена култура, да се развива със съзнанието, че е участник в историята. Благодарение на делото на свети Климент Охридски и учениците му, всички ние, българи, руснаци, сърби, украинци, можем да четем текстове. Като започнем от Светото писание и стигнем до всичко написано на тази азбука. Климент обучил 3500 ученици. Това си е цяло висше училище от днешните. Той имал 3500 ученика. Той имал истински плодове, които човек може да има само когато действа със Светия Дух. Ученик и учител, но и мисионер, припомня ученият Цветковски, ученик на академик Грозданов. В затънтената покрайнина Климент е трябвало и да покръства. Неговата поява како мисионер, како е еден човек кој ги постави основите на ова словенска култура, цивилизација, писменост, е особено важно и она може би најважното, тоа е мисионерството. Мисионерството во неговото време, но мисионерството после 1100 години после него. Климент Охридски умира на 27 юли 916. Впоследствие църквата ще посвети този ден на свети седмочисленици. А македонските власти ще възстановят неговото последно убежище. Църквата Свети Пантелеймон на хълма Плаушник. Това е мястото, което Климент избрал. И гробът, който сам изкопал за себе си. Плаушник е голем комплекс. Има църкви от 5, 6, 7 век. Значи Климент избрал свето место да ги стави своите темели на своята църква. Точно се наоѓаме во моментов пред мощите на свети Климент, тие се наоѓаат во моментов, значи во саркофагот, а долу, како што забележувате, се наоѓа, значи, дел од старата црква, која што била изградена врз темели на стара ранохристијанска базилика, и тука лежеле неговите мощи се до доаѓањето на турците, односно се до моментот на претворањето на ова црква, овој манастир во џамија. После ги местят в Богородица Перивлепта, известна още като Свети Климент. През 50-те ги местят пак, после обратно в Перивлепта, за да ги върнат през 2002 на тяхното място. Разбира се, без главата, която е във Верия. Така духът на Климент поскитал дълго. Историята пренебрегвала последното му желание, но хората не го забравили. Постојано на неговиот празник, река, народ доаѓа да се поклони пред мощите на Свети Климент и да се помоли, затоа што голема е моќта на Свети Климент и како чудотворец. Тој во сознанието на нашиот народ се уште постои како жив светител
и луѓето секогаш при секоја потреба и мака доаѓаат со молби, со надеж дека Свети Климент ќе им помогне. Најпопуларна, би рекол, и вака најверодостојно верување кај охридскиот народ е таа дека Свети Климент се грижи за градот и за жителите на ова место, на преце на Охриѓани, и дека тој со ламба преку ноќно време се движи низ тесните охридски улички и ги заштитуват разни непријатности од болести, од непријатели, внатрешни, надворешни, па и меѓусебни недоразбирања. Да, љубовта создава чудеса, но как да открием човек? Дали високото чело е само художествен похват? Какъв цвят са били очите? Как е звучал гласът? Друго е важно за историята. Не е лесно да си създадете представа за човек, живял преди 1100 години, за когото има само писмени сведения и няколко стари икони. По живота му съдим. Несломим дух, ентусиазъм и воля да стигне до край с мисията, която е поел от Свети Методий. Свети Климент е голема фигура, само кон која ние само можеме да тежнееме, да се стремиме, барем до под нозете негови да пристапиме со нашите дела и со нашите обрски. Древните вярвали, че месото на пауна не гние и го превърнали в символ, съставен от много символи. Всевиждащия Бог, църквата, възкресението, безсмъртието. Можем ли да направим същото с човек? Да тръгнем по дирите на мощите му и да го съберем парче по парче, символ по символ. Да получим поет, епископ, политик, преводач, ученик и учител. И да се утешим, че преди да станем нищо, отново можем да бъдем всичко. В днешно време човек сякаш все повече се дехуманизира, все повече се свежда до някакви свои способности или свойства, едва ли не започва да се схваща човек като някакъв набор от свойства или като някаква машинария. А пък в делото на тия святи мъже, ние виждаме възстановяването на човешката личност и пълнотата им. И това, че една такава личност, когато се роди, тя може да даде много плодове. И чрез личности се раждат големите неща. Аз си представям Свети Климент най-вече като човек, който е сред народа. Говори с рибарите от езерото, стои сред селяните, впряга цялата своя култура заради тях, иска да подобри техния живот. Такива са светците. Няма спор, велико е да измислиш края си. Още по-велико е да свържеш края с началото. Така можем да си представим Климент Охридски. Как ходи из земите и годините и все сънува някое езеро. Охридското или Костурското или онова, край което Исус говори с Петър и другите рибари. Там можеш да се родиш, там можеш да умреш, там можеш да останеш завинаги.